Анчето. Да. Айде, Магнат. Праздник на вас. Съграждани, симпатизанти, скъпи колеги! Днес е 6 май, ден на храбростта, празник на българската армия и на военно-патриотичните съюзи. 13-вековната ни история, подвизите на българските войни винаги са предизвиквали възторг и признателност сред народа ни. Не дипломацията, а победите на българското оръжие над враговете на Отечеството са утвърдили завинаги България като държава в сърцето на Балканския полуостров. Затова всяка година празникът на армията и военно-патриотичните съюзи се очаква с голямо нетърпение. В България празникът на храбростта започва да се празнува след освобождението от 1878 година. С указ номер 1 от 1 януари 1880 година се учредява военния орден за храброст, с който се награждават войните, извършили подвиг на бойното поле. А с указ номер 5 от 9 януари 1880 година се определя и ден, на който се празнува храбростта. Това е било денят, в който руски император издава заповед за формиране на българското опълчение през освободителната война 1877-78 година. Цар Фердинанд узаконява традицията, наложена от неговия предшественик княз Александър Батенберг. Той заповядал в деня на Свети Георги Победоносец да се извършват тържествени церемонии по гарнизоните, включващи панахида за загиналите войни, поздравления и обяд за кавалерите на ордена за храброст и военен парад. Празникът Георгиов ден не е бил случайно избран. Храбростта на Свети Георги и последователността, с която е отстоявал християнската вяра, когато тя правила първите си стъпки в Римската империя, са достойни за поддържание. Жестоките инквизиции, на който е бил подложен по заповед на римски император, и неговото обезглавяване на 25 април 303 година в град Никодимия, Мала Азия, го превръщат в великомъченик и съвършен пример за храброст. В църквите живописите изобразисвали светеца качен на бял кон с копия в ръка да побеждава змей, като символ на победата на доброто над злите сили. Тежките военни години за България не позволяват да се празнува тържествено деня на храбростта, но победите на българската армия при Сливница и Лозенград, Булуир и Шаркьой, Тутракан и Дойран са красноречиво доказателство за храбростта на българския войник. Днес тук сме пред олтара паметник на загиналите герои във войните от град Созопол и Созополска община, за да се поклоним пред техния героичен подвиг пред Отечеството. Те са много и техните имена винаги ще величаят бойната слава на България. И идните поколения трябва да помнят, че благодарение на тях славната ни армия не позволи вражески крак да стъпи на родна земя и да попадне в плен българско знаме. Нека да си спомним с гордост за тези герои, които загинаха в бран за родината ни. Честит празник, скъпи български войни! И вие, ветерани от Общинската организация на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва, град Созопол, които служихте достойно на родината. Предавайте бойните традиции с примера и словото си. Учете по-младите родолюбци и сегашни защитници на Отечеството ни на воински и граждански добродетели. Бъдете здрави, силни и все така всеотдайни за Отечеството ни, Република България.
всички с едноминутно мълчание на колене да почетем паметта на загиналите във войните при изпълнение на служебния си дълг. Благодаря. Венци и цветя на признателност в памет на загиналите във войните от град Созопол и Созополска община ще бъдат поднесени от Общински съвет град Созопол госпожа Красимира Германова. Общинска администрация и кмета на община Созопол. Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и клуб Българка. Военно-морска база Бургас, капитан втори ранг Чепел. Българска социалистическа партия. Благодаря на всички, че уважихте празника на Българската армия и на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. На всички здраве, късмет и весел празник! Благодаря!